Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте, приятели! Намираме се в кухнята на Метро Академия, които днес са наш любезен домакин. И заедно в ефира на Код Хелт ТВ ще готвим вкусно и здравословно. Точно така! Това е предаването Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска. Надявам се рецептите, които ви показвам, да ви харесат, да ги ползвате във вашето ежедневие, а полезните съвети да бъдат приложими за вас. Днес ще си говорим за храните, които подобряват нашия добър имунитет плюс супер храните. Да започваме! За мен е изключително удоволствие, че именно българският бранд Vazaro ще се грижи за моят гардероб по време на епизодите. Както знаете, за мен здравословното хранене е начин на живот и смятам, че е много важно да се грижим по най-добрия начин за здравето си. Изключително съм щастлива, че започнахме този проект съвместно с Code Health TV и заедно в ефира на Гответе здравословно ще бъдем много полезни за вас. Всички знаем, че есента, зимата и началото на пролета са сезони, които предразполагат за настинки, доста хора се разболяват, имунитетът отслабва. Затова е изключително важно да се храним здравословно и да подпомагаме нашия имунитет чрез храната. Нека храната бъде вашето лекарство. Днес съм ви подготвила няколко супер храни, храни, които са с доста силни лечебни свойства, като чесъна, лукът, джинджифилът, челния прашец и медът, картофите, чушките и червеният пипер. Да започнем с чесъна. Знаете ли, че чесънът е изключително силен природен антибиотик? Смята се, че той е дори по-силен от тетрациклина. Помага при кашлица, настинки и дори главоболие. Продължаваме с негово величество лукът. Знаете ли, че ако имате кашлица, е необходимо да смачкате лук, да го поставите в чорапките си и да преспите през нощта. На сутринта ще се почувствате много по-облегчени. За джинджифила се носят легенди. Той е изключително, изключително полезен. Това няма нужда аз да ви го казвам. Всички го знаете. При настинки, при отслабена имунна система, правете си топъл чай с джинджифил, мед, добавите и пчелен прашец. Всички знаем полезните свойства на меда и пчелния прашец, колко много са наистина. Сега ще ви разкажа за една лична история от моето детство, която и до днес си спомням с наистина прекрасни чувства. Когато бях малка и в редките случаи, когато бях настинала, майка ми намазваше областта на гърдите ми с мед. Обличаше ми стара тениска и така преспивах през нощта. На сутринта се чувствах наистина много по-добре. Нямам спомен да съм приемала лекарства или каквито и да антибиотици. Продължавам нататък към картофите. Картофите, освен много вкусни и приложими в кухнята, са мощно природно лекарство. Сокът от пресни картофи е изключително полезен при язви на стомаха. Пийте по една трета чашка, три пъти на ден, и това наистина ще облегчи вашите неразположения. Ако детето ви има температура, не бързайте да прибягвате към лекарства. Обелете два картофа, дайте ги на детенцето си да ги подържи в ръка и това със сигурност ще облегчи симптомите.
Лютите чушки се използват от векове в медицината и помагат при ревматизъм, полиартрит, използват се в различни мазила. Така че не пропускайте да ги включвате в своето ежедневие, когато приготвяте различни ястия. И сега мисля, че е време да преминем към рецептите. Днес ще ви представя три бързи и лесни рецепти с включени супер храни и част от продуктите, за които споменах преди малко. Така че разчиствам плота и преминаваме нататък. Сега ще ви покажа любимото ми смути, което си приготвям почти целогодишно. И става много бързо и лесно. За целта ще ползвам любимите ми форми Меджио от Струма Фрут. Наистина уникален продукт. Ето тук съм си извадила две. Имаме протеин изолат, разбира се, с вкус шоколад, падемово мляко, което е unsweetened, без добавена захар, банан, какаови зърна и семена. По желание можете да добавите и лед, особено ако е през лятото. Така, изсипвам продуктите един по един в блендера. Точната рецепта ще видите изписана на екрана. Не знам дали често приготвяте смутита в своето ежедневие, но при мен това се случва почти всеки ден, защото са наистина един бърз и лесен начин, в който можете да си приготвите нещо вкусно, здравословно и това да се случи много, много бързичко. Смутито е готово, както виждате, отнеми няколко минутки, за да си го приготвя. Тъй като това е първото ни предаване, ще ползвам една по-интересна чаша. Разбира се, вие може да използвате дори шейкър. За мен е изключително важно, когато готвям, нещата да изглеждат красиво поднесени, защото ние се храним и с очите. Така че декорирайте и се наслаждавайте на нещата, които приготвяте. Той 50 мл ядково мляко, 1 банан, 1 доза шоколадов протеин, изолат, Biotech USA, 3-4 какаови зърна, 2-3 формии, меч джул от Струма Фрутс, 1 чайна лъжица, семена микс, лед. Сега ще ви представя една много моя любима рецепта, десерт с киноа, плодове и мед. Можете да импровизирате в съставките, точните ще видите изписани на екрана. Предварително съм си сварила киноа, съответно остатъка от нея ще ползвам и за следващи рецепти. Слагам няколко супани лъжици в купичката. В тази рецепта ще сложа банан. Разбира се, можете да ползвате и по-екзотични плодове, като папая, манго или пък ананас. Импровизирайте според вашия вкус и предпочитания. Така, слагам си бананче, нарезано на сравнително ситно. Тук имам смиляни бадеми и любимото ми бадемово мляко, разбира се, unsweetened, без добавена захар. Поливам отгоре. Ще добавя мед за сладост. Ако трябва да бъда честна, когато готвя, слагам продуктите като грамажи абсолютно наокол, но за вас сме изписали рецептата на екрана. Можете да добавите и пчелен прашец. И ето ви една вкусна, здравословна, много бърза и изключително вкусна рецепта. Вуаля, както обичам да казвам. Десерт с плодове и бадеми. 1 чайна чаша бадемово мляко. 1 чайна чаша сварена киноа. 350-400 грама сезонен плод. 50 грама счукани или смлени бадеми. 3 супени лъжици домашен мед. За тази рецепта, а и за много други, съм се доверила на мед
Метро Шеф. Хареса ми, че Метро работят с български производители, с доказан произход. С това ще добавя още малко мед в тази рецепта. И щипка любов. Дойде ред и на третата рецепта в днешното предаване. Тя е много бърза и лесна. От първата ми авторска книга Гответе здравословно, извара с бяла киноа. Тук вече съм си смесила предварително сварена киноа с нискомаслена извара. Разбира се, можете да слагате тофу или сирене по ваш избор. Имаме чушки, чесън. Помните защо, нали? Много силен и природен така стимулант. Имаме ядки, сол, зехтин, черен пипер и пресни подправки. Започвам да ги режа. Хубаво е ядките, които слагате, да бъдат или изчукани, или нарязани, филирани по ваш избор. В случая ще добавя няколко малко по-едри парченца от бадемите. Между другото, тази разядка се получава много добре с бразилски орех. Също така, импровизирайте според това какви ядки харесвате. Разбира се, може да добавите и съвсем смелени ядки. Слагам много малко и е време да умесим всичко. След което ще добавим зехтин. За тази рецепта ще използвам 100% екстра върджин маслиново масло. Произведено е от микс от маслини с европейски произход, а вкусът му съчетава добре балансирани плодови и пикантни нотки. Освен това е в удобна метална опаковка, която го защитава и той остава идеален за консумация за по-дълго време. Ето че съм готова и с тази вкусна здравословна разядка. Можете да я добавите към препечена филийка с ръжен лимецов хляб, оризовка и въобще към всяко друго ястие. Гответе с любов, подрежите ястията красиво и се наслаждавайте на вкуса.